Здравейте, дами и господа! Аз съм Даниил Симеонов и в днешното видео ще си говорим за... Точно така, това е едно от най-добрите шоута, които съм гледал в последно време и абсолютно заслужава цялото внимание, което ще му обърнем днес. Аз съм голям фен на Invincible още когато почна да излиза първи сезон, което мисля, че е около 2021. Всеки като малък е мечтал да стане супергерой, нали така? Всеки иска да притежава силите на Супермен, на Спайдермен или пък парите на Батман. Но в тази история виждаме много по-различен супергерой от когото и да е като цяло. Не сме свикнали нашите супергерои да ги пребиват постоянно. Не сме свикнали нашите супергерои да губят постоянно битки. Не сме свикнали нашите супергерои всъщност да трябва да преживяват някакви уникални травми. В Invincible се запознаваме с нашия главен герой, а именно Марк Грейсън. Той е син на Омнимен, който се води най-силния супергерой на планетата. Марк много иска да е като баща си, но всъщност нищо не е толкова лесно, колкото изглежда. Той получава силите си доста по-късно и разбира, че си бал майката направо. Още в първите си тренировки Марк разбира, че да имаш супер сили не е точно това, което си е представил. Не е цветя и рози, както се казва. Даже си е бая гадно да те прибиват постоянно. В смисъл, ако трябва да сравняваме, Спайдермен примерно започва с малки крадци на улицата. Докато Invincible, една от първите му битки е с извънземен от друга планета и просто го съсипват. Нали, ако трябва да ги сравняваме. И да, може би още в първия епизод, може би си казвате, това не изглежда като нещо особено, най-добрата история, но всъщност стигаме до един момент, в който Guardians of the Globe, това са група от супергерои, които трябва да са като Justice League, биват избити. Те биват избити в края на първия епизод. И то доста жестоко и доста бързо. А се смята, че те са групата от най-силни герои на планетата. Тогава разбираме, че това шоу няма да е като останалите. И абсолютно е така. Ако не сте гледали Invincible, дайте му шанс. Много е добро. Какво се случва? Както казахме, The Guardians of the Globe са избити. Те просто биват заличени за секунди. Но от кого? Ами именно от бащата на Марк. Оказва се, че бащата на Марк е предател и враг на планетата Земя. И неговата цел въобще не е да я защитава като цяло. Но Марк разбира това по доста гаден начин. Сезонът свършва с битка между Марк и баща му. Много хора ще си кажат, окей, Марк просто побеждава баща си и всички живеят добре след това. Не, Марк бива разгромен, направо го съсипват. Няма шанс срещу баща си, защото баща му е може би около 150 пъти по-силен от него. И ако още не сте решили, че да дадете шанс на това шоу, да си кажете какво става. За край на видеото ще се опитам да ви кажа защо се заслужава да гледате Invincible. Това не е просто супергеройска история. Това е може би един от малкото сериали, които се опитват и се осмеляват да покажат какво всъщност е да имаш такава сила и такава отговорност. Нали, в Спайдермен чуваме Uncle Ben как казва с голямата сила идват големи отговорности, но показват ли ни го наистина точно това? Тук това е със сигурност. Едно от най-главните неща е каква голяма отговорност има Марк и колко всъщност тя му пречи на неговия личен живот. Това е история, която показва... Това е история, в която главният герой почти не му позволява да прави грешки. Защото всяка една от тези грешки има скандални последствия за него и близките му. Да, гайс, гледайте шоуто, насладете му се, наистина. Отделете си една събота или неделя, гушнете някой любим човек или ако искате гледайте го само, ако не искате да ви развалят кефа и просто се насладете. Насладете се на шоуто, защото това е супергеройското шоу, което не сте подозирали, че всъщност искате да гледате. Наистина, надявам се поне някой от вас да му даде шанс и после да се върне на това видео и да каже Damn, Дани беше прав. Наистина, хареса ми. Ще се радвам, ако направим някаква дискусия. Аз бях Даниил Симеонов. Гледайте Invincible. Hell yeah!